Здравейте, приятели! Здравейте на всички, които харесват грижата за градината и вилата. Днес един практически проблем. Ще ви запозная с това как процедираме, когато в този опинеум един от кипарисите в случая, този централният пред нас, е изпуснат в растежа си и бих казал, че е станал изключително агресивен, над 2 метра, което може да се окаже проблем при един хубав обилен мокър сняг. Миналата година беше натиснат и бяха разтворени основните му 3 клона, които виждате. И повярвайте ми, основната и най-красива фигура тип свещ не приличаше на нищо. Затова днес ще пристъпим към едно много интересно оформяне с оставяне на гъстота в основата, оголване на клоните и малки топки по върховете, може би някъде ето тук. Общо взето ще се импровизира в оформянето, но освен естетически нужди, това е и необходимо за здравината на това растение, тъй като погледнете в този ансамбъл колко грубо стои, как сенчи останалите видове, които са по-малки. Иначе всичките са посадени по едно и също време. Любопитното за тях е, че бяха колкото една педия в момента, в който ги посадихме, и са на възраст около 7 годишни. Така че гледайте и очаквайте резултата.